Михаела? Ти смени библиотека, се ти Хриси? Библиофити. Сам епикло и сам хорош. Кето епикло? Кетадима. Кетадима. Ара библиотека, кето епикло, ке хорош. Еци. Бюро, моното епикло. Онуш библиотека, ке епикло, ке тето хорош. В библиотеката. Какво обичате, моля? Търся един учебник по икономика. Учебниците са на онзи рафт, а също и българо-английски речник. Речниците са до прозореца. Имате ли списание тема? Списанията са в онази зала. Благодаря. Много харесвам библиотека